Атентатът срещу редакцията Шарли Ебдо в Париж извади на повърхността тежкото противопоставяне и недоверието между малцинствата в европейските държави, заложи бомба на основните принципи на Европейския съюз и на етническия мир. Това заяви бившия директор на Националната разузнавателна служба и депутат от СДС генерал Димо Гяуров. От тук нататък неминуемо ще се зародят антимюсулмански движения в цяла Европа. Наченките виждаме в момента в Австрия и в Германия. Неминуемо недоверието ще изкристализира в нетърпимост. Неминуемо ще бъдем изправени пред по-тежки сблъсъци. Атентатът срещу френското издателство трябва да прозвучи в ушите на управляващите като тежък предупредителен камбанен звън, каза още Гяуров. Слава Богу, до момента ние нямаме подобни заплахи, но потенциал съществува, потенциални заплахи пред държавата са налице. И като че ли най-голямата аз виждам в огромното число емигранти, които постоянно навлизат в България и за които се опасявам, че нашите служби не са в състояние да кажат кой е, кой какъв е и дали е този, за когото се представя. Защото вижте онова, което се случи вчера, да се върнем пак към него, това са френски граждани. Вероятно, бивши емигранти или потомци на емигранти, но хора, за които се предполагат, че са се адаптирали във френското общество. Да, ама не. Оказва се, че някой не е забелязал, че там някъде зрее едно зърно, което се е превърнало в бойно ядро. Според генерал Гяуров, атентатът в Париж показва, че Европа не е готова да се справи с тероризма. Той се трансферира в една партизанска война на наша територия. И трябваше отдавна да се дадем сметка, че когато цивилизования свят, НАТО, Америка, Европейския съюз, европейците, участваме пряко или косвено в стълкновения, в конфликти на чужда територия, някой ще се досети да изнесе войната на наша територия с партизански действия, с терористични действия. От тук нататък тази заплаха за мен е изключително сериозна и българското правителство, парламента, вероятно, чрез законодателни промени, трябва да вземат изключително сериозни мерки. Дори с риск за изпадане в евентуален конфликт с Европейската комисия, дори с риск за ограничаване, известно ограничаване на правата и свободите на чуждите граждани на наша територия. Конкретна превантивна мярка е трансформирането на домовете за временно настаняване на емигранти в общежития от затворен тип. Това хаотично движение на чужди граждани без документи, без да знаем кой е и какъв е, по страната, в центъра на София, трябва да бъде незабавно прекратено. Вероятно звуча крайно в нечи уши, вероятно ще бъда упрекнат в крайност, но трябва да си даваме сметка, че всичко това, което в момента се случва, е начало на един много неприятен дълъг процес. Абсолютно съм убеден, че цяла Европа ще стигне до тези изводи и цяла Европа ще предприеме подобни мерки рано или късно. Много българи засвидетелстваха спонтанно своя потрес от терористичния акт срещу редакцията на един свободен вестник в Париж, като изпратиха съболезнователни съобщения и положиха цветя и свещи пред френското посолство в София. Посланикът на Франция в България Ксавие Лапер Дю Кабан призова всички българи, французи и граждани от всички страни, намиращи се в София, да склонят глава и да запазят няколко минути мълчание пред посолството на Франция в петък, 9 януари от 18 часа.